Четем от Шримад Бхагаватам, 11 песен, 3 глава, текст 5. Гунайр гунанса бхунджана атма прадьотита их прабху. Маньямана идам срештам атманам ясаджате. Гунайх от с гуните сетивата. Гунан, гуните, обектите на сетивата. Саха, той, индивидуалното живо същество, бунджана, наслаждава се. Атма от върховната душа. Прадьотита, просветлен или вдъхновен. Прабу, господаря, маньямана, мислейки и дам това, срещам създаден тялото, атманам, като собствено себе, иха, в това саджаджате, се заплита. Превод. Индивидуалното живо същество, господаря на материалното тяло, използва своите материални сетива, които са били активирани от свръхдушата, за да се опита да се наслаждава на сетивните обекти, съставени от трите гуни на природата. Така погрешно се отъждествява със създаденото материално тяло в той погрешно обърква сътвореното материално тяло с нероденото вечно себе и се опита в иллюзорната енергия на Бога. Пояснение. В този текст живото същество се нарича Прабху или Господар, тъй като то е малка неразделно свързана частица от върховния Господар Кришна. Така и в Бхагавад Гита Богът казва, описва живото същество като Ишвара или Господарят. Шарирам ят авапнути. Живото същество в материалния свят носи или възприема различни концепции за живота от едно тяло в друго, както въздухът носи аромат. Шрила Прабхупад коментира в своето пояснение. Тук живото същество е описано като Ишвара или контролер на или господар на своето тяло. Ако желае, може да промени своето тяло в повише. Ако желае, може да приеме по-нише тяло. Малката независимост съществува. Промяната на неговото тяло се случва, която ще се случи, зависи от него. Това твърдение потвърждава и думите Сваматра и Атма Прасидхяте в текст 3 на тази глава. Ако Върховния Бог се намесваше в малката независимост на живото същество, не можеше да става и дума за ангажирането на живото същество в любовно служение на Бога, тъй като любовта включва или предполага спонтанен, свободен избор на любимия. Тук думата Прабху показва, че също както едно дете получило играчка кола от своя баща с педали, имитира баща си, който кара истинска кола. Така и живото същество върти педалите в материалната вселена, в безброй материални тела, избрани за него от Върховния Бог от асортимент на 8 милиона 400 хиляди форми на живот. Така живото същество, опиянено от фалшивото си его, от фалшивото его на материалното тяло, създава страховита ситуация, в която преминава през повтарящи се раждане и смърти, както описано с думите Баям дития бхиневеше тасят. Спомните ли си този стих? Това беше в миналата глава. Втора глава. Баям дития бхиневеше тасят. Сят означава създава. Баям, какво? Страх или страшна ситуация. От кое възниква това? Двития абхиневешита. Абхиневешита означава погълнат. От какво? От двития. От двойнствеността на привличане и отблъскване. И това е резултат от фалшивото его, от което ние се опияняваме. Шива Джива Госвами е дал друго обяснение за този стих. Ако думата Прабху
се приеме да означава върховния бог, думата гунайх може да бъде разбрана в значението добри качества, тъй като гуна може да се отнася до материалните тела на природата, материалните гуни на природата или до желани качества или висши качества, възвишени качества, като в стиха Ясясти Бхактир Бхагават Якинчана Сарвай Гунайста Трасамасати Сураха. Този текст ще означава тогава, че Богът с неговите трансцендентални качества, гунай, като милост, е способен да се наслаждава на трансценденталните качества гунан на своите чисти предани. Атма пратиодита. Тогава ще посочва, че с отдаване на Бога, който е източник на всички добри качества, чистите предани също придобиват такива божествени качества. Думите манямана идам срещам атманам ще означава, че Богът приема тяло на приема тялото на своя чист предан като на същото духовно ниво, на което е самия той. Както е обяснено в стиха Ачаря мам вигяниям нава манята кархичет. Това от 11 песен, 17 глава, 27 текст. Богът е привлечен от любовното предано служене на своите чисти предани и така се уплита в мрежата на техните любовни взаимоотношения с него. Например, след битката при Курукшетра, когато Кришна се тръгвал за своя град, Дварака, молбата от обич на Махарадж Юдиштира принудила Бога да остане за още няколко седмици в Хастинапура. Така и когато по-възрастните гопи на Вриндавана пляскали с ръце, Кришна танцувал като кукла, като поддържал правилно техния ритъм. Във връзка с тази тема Шрила Джива Госвами цитира стих от Шримад Бхагаватам 9.4.68. Садаву хридаям махям, садхунам хридаям твахам, мат аняти на джананти, нахам тебю манагапи. Чистият предан е винаги в дълбините на сърцето ми. И аз съм винаги в сърцето на чистият предан. Моите предани не знаят нищо друго освен мен. И аз не знам нищо друго освен тях. Според Шрила Вишванат Чакравати Такур, думата Прабу може също да бъде разбрана така. Думата Пра показва прекаршена или прекалено, а Бху показва бавани, приемане на раждане или раждане. Така Прабу показва прекаршена дева тиряк адишу бавай бавати ти саха или приемането на повтарящите се раждания сред полубогове, животни, човешки същества и други форми на живот. Потвърждавайки твърдението на Шрила Джива Госвами относно привързаността на Бога към удохотвореното тяло на своя чист предан, Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур цитира следните стихове от Чайтанья Чаритамрита Антя 492-93. Дикша кали бхакта кари, атма самарпана сей кали, Кришна таре кари атма сама. По времето на посвещението, когато преданият напълно се отдаде в служене на Бога, Кришна го приема като равен на себе си. Сей деха кари тара чидананда мая, а пракрита дехе тандра чарна бхаджая. Когато тялото на предания така се трансформира в духовно съществуване, преданият в това трансцендентално тяло отдава служение на лотосовите нозе на Бога. Окей, коментари? Въпроси? Още един текст ще прочета. Шести. Шести текст на трета глава гласи: Кармани кармабхи курван са нимитани деха брит таттат кармапалам гринан брахматиха
сукхетарам. Кармани, различни видове плодоносна дейност, карма бхи от органите за действие, кармендрия. Курбан, извършвайки са, нимиттани, които са пълни, изпълнени с мотивиращи желания. Деха брит, собственикът на материалното тяло. Тат-тат, различни. Карма палам, последици от дейността. Гринан, приемайки. Брамати, се скита. Иха, из този свят. Сука, щастие. Итарам и обратното. Кое е обратното на сука? Кое е обратното на щастието? Дука. Една от прислужничките на Шривас, така се казва, Дуки. Дуки. Това е нещо като страдащата или измъчената. И всъщност понякога си кръстват в Индия така децата, за да ги предпазят от някаква лоша поличба. Ако много деца са били родени преди това и са умирали като малки, и те избират такова име. Дуки. Да не го урочасат. И тя обаче била много съвестна и носила вода от Ганг и удовлетворила Чайтани Махапрабху, и той, понеже тя е в къщата на Шивас Такур, неговия толкова скъп предан, той казал, ти трябва да се казваш Суки. Не Дуки, и промени името. На щастливката, вместо на нещастницата. Така, сука и тарам, щастие и иначе. И другото. Превод. Потикване от дълбоко вкоренени материални желания. Въплътените живи същества използват своите сетива своите действащи или действени сетивни органи в плодоносни дейности. И ги ангажират в такива плодоносни дейности. Кои бяха сетивата за действия, дейности? Помните ли си? Има сетива за придобиване на знания и сетива за извършване на дейност. Речта е една от сетивата. Речта е целият апарат, с който ние говорим. Езика и така. И също така езика е едно от сетивата за придобиване на знания. Как? Чрез вкус. Вкусваме. Така разбираме какъв е вкус. Сладка ли е, солена ли е храната, лютива ли е, горчива ли е. Така придобиваме знания за това. Но речта, чрез езика ние говорим. И това е дейност. Чрез говорим и правим неща. Някои хора само така и си изкарат прехраната, като говорят. Други сетива. Ръцете. Така. Потикване от дълбоко вкоренени материални желания. Потикване от дълбоко вкоренените материални желания. Въплатеното живо същество ангажира своите действени сетивни органи в плодоносни дейности. След това то изживява резултатите от своите материални действия, като преминава през този материален свят в така нареченото щастие и нещастие. Пояснение. Може да се даде аргумента, че ако живото същество беше подвластно на резултатите от предишните си дейности, няма да има възможност да използва своята свободна воля. Тоест, кармата ни обуславя. Всичко, което правя сега, е резултат от предишните ми дейности. И аз нямам избор. Някакъв затворен такъв цикъл. И сега, понеже това, което правя, пък ще обуслови бъдещите ми дейности, и тогава пак няма да имам избор. И на практика всъщност ставам една машина, която няма избор. Началото е задействано и после тя само върви. Без да може да направи нищо. И някои философи казват точно това. Бога задвижва
света и оттам нататък всичко се става автоматично. Но не, има свободна воля. Ние сме обусловени от предишните си дейности в смисъл на това, че не може да променим нещата, които сме ги избрали преди това. Култивирали сме определен вид менталитет, желания и среда сме желали и затова сме получили определено тяло. Дали ни харесва или ни харесва, въпросът е, че ние сме направили това тяло с кармата и сега не може да го променим. Това тяло. Може да се опитваме да го променим, пластични операции и така нататък. Но като цяло, нали, това е ситуацията. Не може да променим родителите си. Може да ни харесват, но те са родителите ни. Това е семейството, в което кармата ни, според кармата сме, това не може да променим. Обаче може да променим къде върнище ще се родим, след като напустим това тяло. Поше следващото тяло. Това означава, че имаме свободна воля. Веднъж извършили греховни дейности, живите същества ще бъдат обвързани в безкрайна вирига на страдания, тъй като постоянно ще бъдат обект на предишните си реакции. Всъщност точно това, което казах. Веднъж като направиш грешка и после край. Само грешка ще правиш, защото ще бъдеш принуден да действаш от последиците. Според тази спекулация или според тези разсъждения, не може да съществува справедлив и всезнаещ Бог, тъй като живото същество е принудено да извършва греховни дейности от последиците на неговите предишни дейности, които са последици на още по-предишните му дейности. Тъй като дори един обикновен джентълмен няма несправедливо да накаже невинна личност, как може да има Бог, който да е свидетел на безпомощното страдание на обусловените души в този свят? Това е, нали, несъстоятелен аргумент. Глупавият аргумент, този глупав аргумент, може лесно да бъде оборен чрез практически пример. Ако аз си купя билет за самолет, кача се на самолета и той излети веднъж във въздуха, моето решение да се кача на самолета ме принуждава да продължавам да летя, докато не кацне. Това е идеята. Аз съм си купил билет за това тяло, то е янтра Рудани Кришна казва, то е машина. И сега тя лети, докато не кацне, т.е. докато не умра. И не мога да кажа, не ми харесва това. Това самолет не искам да хора. Не искам да хора там, да. Може да се опитаме да скочим. Купили сме си билет и ще трябва да останем. Може да не ми харесва на къде лети. Но вътре в самолета, да, може да реша да почна да буйствам. Както беше някакъв в самолет от Air France преди месец-два. Принудително, за Индия летеше. И някакъв индиец почнал да буйства. И бяха кацнали принудително в София и го арестували. И не знам какво стана. Но очака, грози го затвор за това. И така, аз мога да направя... Не, това е свободната ми воля. Ама не мога да... Може да почна да буйствам, защото не ми харесва. Това самолет, обаче аз съм си купил билет. Качил съм се доброволно. Така, но аз съм, но макар да съм принуден да приема последиците от това решение на борда на самолета, аз имам много нови решения, които мога да направя. Аз мога да приема храната и напитките от стюардеста или да ги отхвърля. Мога да чета списание или вестник, сега да гледам филми. Преди много вестници и списания, сега ти пускат филми нон-стоп, ако пътуваш в дълъг полет. 6-8 часа завъртят, каквото искаш, програми, хиляди филми. Мога да спя, мога да се разхождам, да си разговарям с другите пътници и така нататък. С други думи, макар в общия контекст, летенето в до определен град, да е на сила наложено ми като последица от моето предишно решение да се кача на самолета, дори и в тази ситуация аз постоянно правя нови решения и създавам нови последици. Например, ако аз причиня притеснение на самолета,
аз мога да бъда арестуван, когато самолета кацне. От друга страна, ако аз се сприятеля с някакъв бизнесмен, който стои до мене на самолета, такъв контакт може да доведе до благоприятни бизнес сделки в бъдеще. По същия начин, макар живите същества да са принудени да приемат определено тяло от законите на карма, в човешката форма на живот винаги има възможност за свободна воля и вземане на решения. Затова и Върховната Божествена Личност не може да бъде считан за несправедлив, като държи живите същества в човешка форма, отговорни за сегашните си дейности, въпреки че живите същества изстрадват или преминават през последиците или живяват последиците на своята предишна дейност. Според Шрила Вишванатха Чакравърти Такур, влиянието на Майя е толкова силно, че дори в адското съществуване горделивата обусловена душа мисли, че се наслаждава на живота. Шрила Прабхупада ки джай!